Отивам в неговата стая, отварям вратата, той се връща през прозореца и аз го виждам. Пистолета штрака, но не гърми. Казвам, какво става, Франсуа? Така, да не се занимаваме с аз! И само с периферното зрение виждам НСО, които... стават на ногти. А нали игра умрял, а той ми капе по тъмо, капе е тук. И аз съм капеш, капеш, капеш. Аз имам чувство, че винаги съм работил с Сашко Кадиев. Верно. Да. В смисъл, много, много добра това е, това химия. Човек. Да, точно така. Да. Винаги ми е било много странно, когато някой... Такава страхът на химия между нас е получи. И, нали, нали, но наистина тези, които работят в тази нашата сфера, трябва да знаят, че това е един механизъм с много скачени съдове. Да. И че ако нямаш този партньор, за да отиграеш сервиса... Да, бе, нали, това е тенис, това бе. Това е... И, така, и много, много сме се забавлявали. И до ден днешен, ние, за съжаление, в София горем веднъж месечно, просто трудно си намираме дати. И Сашко и аз имам си някакви ангажименти, които ни върват паралелно, но пък като се съберем, да, и прием на стотно представление, да, идваме, Сашко, си кажем ли всичко? Си кажем викаме, ли всичко? Викам, Саши, ти много... Дай да мин пак тази сцена. Викам, значи да я минем, ще дойде представлението, ще бъде друго. Ти знаеш, че да, няма. Да. Нали, защото поемът е... Той е много така с публиката, много реагира, много ни зарежда да правим някакви неща. Да. Това е страхотно това. Ще разкажа един случай. Значи, много за мен смятам, че е смешен случай, но някак път изваден от контекста нещо не винаги да, толкова смешно, но там има два пъти, той е досадника, разбира се, никой няма съмнение кой е досадника в това представление. Аз съм убиеца, да, и той трябва, решава да се убие, първо да скочи през прозореца, но се отказва, да, звъни ми по телефона и след това втори път наистина скача през прозореца, но да, не вижда, че има козирка и всъщност по козирката успява да влезе в моята хотелска стая, де се развива в една хотелска стая. И ние сме го играли 100 пъти това представление, да. И значи декора представлява две съседни хотелски стаи, като по средата има бе, точно покажи, така, да. Като всъщност това е едната хотелска стая. Ето тук е стената и тук е другата хотелска стая. Да. Тук няма стена, тук е въображаема стената, за да може публиката да вижда паралелно какво се случва, да, в двете ужас, погледни, ужас. Да, в двете хотелски стаи. И ето тук в ляво е прозореца. Точно над леглото е, да. Да, над леглото. Е там, да, където сочи мишката. Ерчичката, да, е там. И там скача. И от там скача така. И първо трябва да се, да се закани, че ще скача, след което наистина да скочи, но да, има една малка сцена. И през това време, какво се случва? Той тръгва, приготвя се да скочи. Аз, нали, с пушката се приготвям нещо и паралелно с периферното си зрение аз виждам, че той скача. А той не трябва да скача. Той скача извън. Тоест той отива на втората сцена, на второто скачане. Да. Да, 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 да. Аз преглъщам леко и почвам много леко да мисля. Аз ли не се обърках? Да. В смисъл, мина ли първото закамването за скачане? Да. Към не е минало. Седа с пушката, оставам пушката на леглото и казвам, аха, той се объркал и е прескочил директно. Той трябва да се появи на моя прозорец. Да. И сега, аз, понеже съм в моята стая, то на моми се появи в моя прозорец, докато аз съм там. Да. И решавам, че ще се отида в неговата стая, както си е по мизансцена. Да. Отивам, отварям, поглеждам под леглото, няма го, поглеждам в банята, няма го, ужасявам. Това е процес, нали? Да. Ужасявам се, отивам, поглеждам през прозореца, няма го. И когато вече погледна и през прозореца, той трябва да се провикне от другата стая. Точно така. Нали? Да знаете, Жан, аз съм тук и ще се самоубия, аз трябва да се върна в стаята. Да. Аз обаче, нали, поне съм с гръб към него, виждам, че той не ма вика. Да. А той ма вижда, той трябва да ма извика. Да. Пак поглеждам под леглото като дебил, пак поглеждам във банята, да, нещо не е разбрал. Му сигнал, аре, викай, браточе, тук вече тази пиеса спре. Да. И така вече, виждам, че нищо не се случва. Да. Поглеждам така деликатно към сцена, нищо няма, нали, към неговата стая, защото съм се с гръб. Да. И виждам, че той зад прозорец, публиката не го вижда, им прави, пушката, пушката. А пушката е на моето легло. Да. Но това в първата сцена няма проблем, но той, когато влиза в стаята ми, не трябва да види пушката. Да, пушката, да. И аз разбирам това, нали, че... Той за това не няма да има сюжет, че приглед, благодаря ми, приятно гледане на 15-та минута, бах ти кратката пиеса, нали. Той ще разбере, че нещо... Че нещо, добре, и решам, връщам се аз. И сега, в моята стая, викам така, прибирам пушката, като се надявам сега, че като я прибера, а сега ще отида пак. Точно така, той ще се появи. Да. Аз, ние не сме се разбрали, защото няма как да се разберем. Да. Аз ставам пушката под леглото, отивам в неговата стая, отварям вратата, той се връща през прозореца и аз го виждам.
А той е решил, че ще върне, защото се е сетил, че е скочил по-рано на сцена. Обаче аз го виждам, което не трябва да го виждам. А той си на прозореца, мълдвършната страна и се прегава, към Пиньон, какво правите? Защото аз не мога нищо да кажа. Все едно не сте ме видели. И тогава аз се върнах се така и той ми звъни по телефон и действието продължи. Той скочи и когато скочи втори път, към това все едно ми е дежа вю. И той почва ха-ха-ха-ха. Публиката също разбира, че ние се объркахме. И другия смешен случай с тая пиеса е на финала той успява да вземе пистолета. Има хора, които са го гледали наистина по няколко пъти и те почват да се смеят преди това, което трябва да се е случило, да се е случило, нали? Защото са го гледали. Нали? Много хубаво, защото това означава, че нали, това е много емоции. Да. И този пистолет, който го взима, трябва да казва, хайде Пиньон, казва на мен, излизайте вече. Вече към финала вече се разбрало, че аз не съм, че аз наистина съм убийца, не съм просто обикновен човек, който спи в съседната стая. Така. И той казва, айде да не се занимавам повече с вас. И без да иска, трябва да ме застреля. Да. Нали? И аз му казвам, Пиньон, ти си е гати тапака, нали, така, но няма така. Казва, айде вече да тръгваме, нали, айде да не се разправим по чесъс. Пистолета штрака, но не гърми. Камзи, няма мават. И отварял големи очи Пиньон, Кадиев, казвам, какво става, Франсуа, така? Да не се занимаваме с аз. А той трябва да ме убие случайно. Не, защото не е да каже, вземе един стол да ме лусне по главата, да ми удари главата. То, трябва да от мен да дойде, че е случайно. Аз да получа инфаркт, нали, или да знам какво. Престане, да. Но аз не знам какво да направя. Той си огледа пистолета и каза, уж трябва да гръмне, викам. И аз тогава се обръщам към публика, уважаеми зрители, извиняйте много. Кай честно. Много съжалявам, но просто реквизиторката е забравила да ни сложи. Ние с халосни патрони работим, защото за да звучи хубаво, нали, значи се чува пляк пак. А той чува бух, нали, всички подскачат. Нали? Да. Това е моят личен газов пистолет, аз имам газов пистолет и аз го нося за всеки път за представление с там разрешителното. Всичко е, с халосни патрони, да. Да. А после отваря друга тема за тия халосни патрони, че беше стрес. Беше дошла Ива Митева, отварям скоби, като председател на Народното събрание, да ни гледа представлението. Идват от НСО да проверят всичко сцени. Мене ка, имате ли пистолет? Викам, не, няма пистолет. Аз намират на полицая, те са такива изкуствени пластмаси. Mm-hmm. Не, няма пистолет. Няма. И всичко викам изкуствено. Аз съм забрал за този момент, нали разбираш? Да, че имаш газов пистолет. И накрая изгърмява истински пистолета, нали? И само с периферното зрение виждам НСО, които стават на нокти. И аз просто излизам, вече на поклоните, излизам и той от нея се ме поглежда, ка, нали нямаше пистолети? Майко! Викам, нямаше. Те, понеже били се, тази охрана наистина била и на много други наши представления, нали, те са много добро чувство към нас. Бяха, подложих момчетата малко на стрес. Така. И, казвам, уважаеми зрители, извиняйте малко, забрали се така, така че това въобразете си го, нали, че аз казах бум. Това го обясня. То няма как да стане, нали? Да, Кадиев. Ние ще върнем две реплики назад, ако не е само да поясни. Той поездава да повека. Нали, малко да. Асене, върни малко. Това майтап е жесток. И отиваме ние, той се обръща, казва, хайде, тръгвайте. И аз се обръщах и повикам, бум! Това бяха от тия. Много имаме такива моменти в тия представления. Това ни поддържа много. И публиката го разбира. Да. И имало е случай, когато свършва представлението, това е един такъв момент, в който си в една особена приповдигнатост. И Сашко казва, много беше хубаво, много беше. Имаше един много готин момент, който много се смяха хората и ние не можем да се сетим. Mm. Тоест това, понеже ти си, сетивата много са ти се отворили и ти много. И аз не мога да ти направя анализ. Какво съм сбъркал, какво е, или кой е бил този готин момент. Нали? Опитваме се някакъв път да си ги възстановим. Някакъв път ги възстановяваме, като си говорим, не става. Но като дойде представлението, като тръгне машината, понеже ние сме много скачени сърове, както ти казваме, и веднага просто отпушват се някакви неща. Това е Имали сме случаи, когато, нали, той, значи, Кадиев много са поти.
Значи това, след Веско Маринов, може би това е другия човек, който много се плути. Нали, но с Веско Маринов, нали, чудесен е, но аз с него нямам допир. Да, докато да. Този непрекъснато. Веднъж така, както така на леглото. Между другото има и други снимки, мога смените малко. Да, с от там от досадника. Вратните е малко. Ето там, където ме държи за главата. Ето бе, има хората, са направили снимки. Ето колко снимки има долу. Да, точно така. Тази е хубава. Какво тръгна да разказвам, забравих. Че много са поти, да. И са навел така над мене, аз нали игра умрял, а той ми капе по тъмо, капе ето тук. И аз съм капеш. Колко да не реагирам, брат, че, нали? Умрял, капеш. И той ще казва, извинявай. И с плотната си риза ме дозачистил. Интересна истината не мирише на някой, трябва да сме съобщени. Сашко е много така в тази... Готин за пореден път, чувам много хубави думи за него.